Вместо да е в затвора, Иван Костов дава акъли от стаите на откраднатите му пари, с които си е купил къщи в Драгалевци. Провокация. Ако ППДБ и ГЕРБ имат обща кандидатура или ДБ, това е безумие. Това е края на тези проекти. И те никога не могат да разчитат дори да седне на маса повече с тях. Не, че не са правили предателство спрямо българските граждани. Правили са, но мисля, че си взели урок. Да носа си научили урок. А това, какво мисли Костов, няма никакво значение. Защото той е част от... вече се тиражират тези негови защото думи, изглежда като провокация. Защото дори за избирателите на Продължаваме промяна Демократична България това е неприемливо. Защото това е тежкият клиентелизъм да се обвържеш с мафията за цел да имаш президент. Но той няма да е твой, този президент. Така че ако това му се върти главата на Костов и на някой около него, които са негови представители, твърде жалко.